Дали баци ти на моето, а? Ти си много див! Как бех седем пъти по-миричък от него и он беше клетал да ми дудне като го младах централно! Тя така създава, да му чупих носо! Сега, сваляш предпазите и стреляш по команда! Петкан, ти мака се е влюбил! Чакай! Моли да реагираш, а? Не има проблем, че не си от тая партия, баци Миша. Това вече сме го уговорили със свата. А, какво ще кажа? Може ли? До половин час! Ей, ще ти съм със едните, мамо и слад! Хайде! Кажи сега, бати се, цоцко! Сакаш ли да вземеш... А некои да кажем... А, мари! Мами на драго, ви се! Така, значи, това... Филм с Стас София... Лорец! Паша, да, Чучар! Добър ден, спаси, не има нужда да седам. Дошла съм по една много важна работа да говоря с тебе. Кмете, вижте я, бе! Вижте, да, разпия, бе! Отвора ще ми влиза, бе! Най-любовата ми яричка ще вземе кръвта и да изпия, да! Пиеш ли, ма, вампир? Ще ми вземе най-любовата яричка да изтроши врата, да се изцежда кръвта, да я пиеш ли, ма, вампир, неден? Какво правиш ти тук, у наше село, ма? Какво правиш ти покрай гробищата? Кажи, ще те убия, ма! Ще те оска, мама! Кажи, ма, ще те убия, ма! Извинявайте.